Здравейте, аз съм Павел Атанасов и днес ще ви покажем една тренировка за рамо и за корем. Първото упражнение, което ще правим е рамени прес и пред врат с щанга. Това упражнение е базово многоставно и има за цел, има акцент в предната част на рамото. И нека започнем. Тук правя 4 серии. Първата серия е 8 повторения, втората серия е 6, третата е 5 повторения и последната пак е 6. Като започвам с работна тежест около 30-35% от максимума ми. Тук важно внимание при изпълнението е стойката. Трябва да бъдете изправени, краката трябва да са колкото раменете в разкрач. Взимате от стойката щангата и гледате да балансирате и да дишате. Издишвате, вдишвате. Така 8 повторения. Тази тренировка е много добра за вкарване на маса в раменете и за плътност. Важно е да има пауза в горната част на движението и в долната да има разпълване на мускула. Хвата не трябва да е нито много тесен, нито много широк, както аз го правя в момента. Оставате щангата, почивате една минутка и вече сме починали и взимаме още 25-30% качваме тежестта на втора серия. И вече сме сложили още 30% от тежестта, която изпълняваме тук вече е 5-6 повторения. Като гледате да пускате бавно, задържите в долната част на движението, за по-добър стречинг и в горната част седите. За максимум контракция и кръвонапълване на мускула. Също така трябва да подбирате правилната тежест за вас, да не се изхвърляте с прекалено големи тежести, защото риск от контузия в рамото е голям. Дишайте, бавно пускате, контролирано. Оставате, почивате една минутка между сериите и продължавате. Тук покачвате още 20% на трета серия от тежестта.
И продължаваме с третата серия. Като тук вече сме сложили тежест, която е 80 до 90% от максимума ни. Тук вече правим 5-6 повторения. Не гоним толкова да правим повече повторения, колкото с максимум, с малко повторение да направим максимум кръвонапълване, защото рамото е малък мускул и по-лесно се тренира с по-малко упражнения като цяло серии. Четвъртата серия вече правим 7-8 повторения, като намаляме до 30% от тежестта. Старайте се винаги, когато правите това движение, кръста да е изправен. Задължително. И преминаваме към изпълнението на четвъртата серия. Оставате, почивате около минута и половина-две и продължавате следващото движение.